А тасиш българише телевизише? Той чо, българска национална телевизия, бе, скива и това е камерата. Да? Майне хере телевизише зрителише. Нямам на майна да ме псуваш, моля. Майне хере. Добре. Кое това е? Тасис българише пилотише, Да. Аз съм български. абсолютнише капутише. Бе, капотише, няма капоти. Абсолютнише. Майне авионен машинен, Неговия самолет. транспортиран националише футболише, тимам Кара германците тук в България, София. в София. Анде Сараевише, Над Сараево. Не е верно, бе, от Баня Лука. Сараевише, тасис пилотише, Аз. пикиран над мани самолетишен, Иванов се казвам. стартираше и страляше над кова на си пихашен. Дядо ми е летец още от Балканската война. Страляше гермашен над самолетишен. Не съм те стрелял, аз те ескортирах, защото така ми се обади и каза, ескортира, аз съм те ескортирал. Плюс това не е от Сараево, от Баня Лука. Найне изкортираше, найне. Лъжа. Айк, майне професионалише, избегашен куршумен, растен, родущен, прекраснише. А сикън пикираше, паркираше Не. над самолетишен, Не е верно, аз- червенен, живакен, Не е верно, той... капен. Абе, не е верно, бе. Втория пилот има разстройство и се облегна на спусъците и гръмнаха това автоматите. Аз иначе Автоматише? Автоматише, ако беше сериозно, аз щех да има на капутише. И целише националише, Целише. говорише, газ и пикаеше. Е, верно, пикаеха газ. Аз видях, излизаше газ отзад от иллюминаторите. Майне, клайне, телевизише, зрителише. Това да не е лека нож, Да лека нож си, деца, това е. Не да е си лека нож. пилотише, абсолютно ще капутише. Ма няма да ме обиждаш. Аз ти казах. Абсолютно ще А за червения капутише. живак не е вярно, имаше разстройство пилота и като Най- минахме отгоре и той викам през иллюминатора, сири, Най- що такова е, това е... Майне! Това не беше червен живак. Беге, верно, той може да се реče червен живак, откъде да знам? Найне. Какво? Найне, Майне. Няма викаш на майна, няма да ме псу. Цвайне минути ще по-къснише. Цвайне е друго. Цвайне минути ще минавише и му викам, ало, българише швайне пилоте. Е. Crazy people. Crazy people. Ненормалише. И аз Майне, националише бум. Е, После е. Bundesliga драйк. Кой? Он ми си Ханц. Не, ма, аз казах, защото показвах нагоре. Викам нагоре се издиги нагоре. ще. И след това надолу надолу. Затова, Барише. иначе, защото той пръст ме болеше и той е само това. Българише, цвайнише. Какво бе? Я. Стига яка, бе, стига яка. Да се с българише, пилотише, Да. абсолютнише ненормалише. Майне, авионен, капутен, брахтен, нахтен, айне и НАТО, ало, НАТО, жалба ин кишкан трахтен, българишен и НАТО, на найцин царевицин, и НАТО, и на найцин, НАТО, кривен макаронен НАТО, я, За България. баста крахтешен дахтен. Показа това за НАТО, бе. А майко, сега генерал Михов, ако разбере, че аз съм причина, а не влизаме в НАТО, къде ли ще влезнем? I don't know.